Тука. Давай, конкуренци, така. Ти как се казваш? Как се казваш, майко? Как? Че не чух. Макси. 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 Макси, Макси. Давай тук да направим една голяма дупка. Дупка да направим голяма. Ние с тебе трябва да се гнеш. Той говори като миньонче. Нини. Ти си Нини. Да, той не. Той е миньонче. Да. Лев. Айде да видим какво правят кучета. Трудна работа.